Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от Свиленградска община. От интересите на гражданите от Свиленградска община. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Уважаеми господин кмете, уважаеми общински съветници, уважаеми кметове на кметства, скъпи гости, клетвата е дадена, изборите свършиха. Сега пред всички вас започва работата. Работа и още повече работа. За да се докажете на хората, които ви докараха тук в тази зала, за да докажете, че вие сте най-достойните измежду тях, които ще направите живота община Свиленград по-добър. Бъдете здрави, бъдете разумни. Не взимайте решенията си под напрежение и под натиск. Работете с сърце. Пожелавам на общинските съветници и кметовете на кметства на добър път в обществената кауза. На кметът на община Свиленград пожелавам да взима мъдри управленски решения на управленческото кормило. Уважаеми господин областен управител, уважаеми общински съветници, кметове на кметства, скъпи колеги, скъпи съграждани. Благодаря ви за доверието, което ми оказвате за пореден път да бъда кмет на община Свиленград и да имам възможността да работя за добруването и за благото на хората от община Свиленград. Ние преминахме през една емоционална, през една нетипична кампания, която все още не е отшумяла в мислите и в душите на хората, но по-важното е, че в днешния ден сме всички заедно, за да можем да осмислим своите вълнения, да осмислим своите щения, своите морални качества и да работим за доброто на Свиленград. Затова се обръщам към общинските съветници с ясното съзнание, че всички тези емоции, които в един момент развиха нашия град и нашата община, трябва да отшумят. Че трябва да намерим сили, ако не се обичаме, да се уважаваме и всички неща, които са добри за Свиленград, независимо чия инициатива са, да бъдат подкрепени. Към кметовете на кметства искам да кажа, че така както в тези 3 мандата са били всички равни, така ще бъдат и в следващия мандат, защото те са ми приятели, независимо от коя политическа сила са издигнати. На новите общински съветници, на новите кметове искам да пожелая максимално бързо да влезат в административната работа, която да им помогне да работят за доброто на хората от Свиленград и от тяхните си населени места. По време на цялата кампания и не само, никога не съм се уморял да повтарям, че най-голямото достояние на тази администрация, която ръководя, са именно хората с тяхния потенциал, с тяхните възможности, с тяхния устрем и желание за работа за доброто на Свиленград. За това, обични мои колеги, благодаря ви от сърце за това, което работите и за това, което ще работите в следващите 4 години. Вие сте най-голямата ценност на този град, на тази община. И искам да знаете, че така както сме работили в тези 11 години, така ще работим в следващите 4 за добруването на Свиленград. На всички мои съграждани искам да кажа, че така както съм работил, така както съм се държал по време на избори и не само, ще работя с чест и достоинство за добруването на община Свиленград. Благодаря ви и Бог да пази Свиленград.
Господин Манолов, от името на Общинска администрация, така решихме книги да подарим на всички, включително и на вас. Честитим ви поредния мандат, защото вие сте един човек, който 11 години тегли една общност от хора, институции и духовно блага напред. Позволяваме си да ви подарим книгата «Дипломацията» на Хенри Кисинджър, защото е много важно да си дипломатичен в тази трудна задача да си кмет. Пожелаваме много здраве, много търпение и не само дипломация, а много работа и много професионализъм. Пожелаваме на всички, защото това е формулата за успеха на всяка една общност. Честито още веднъж и